едно време в малко китно селце един млад ковач, който имал две прекрасни деца. Момченцето било с алено-червени бузки и се казвало Пишо, а момиченцето бяло като сняг на име Пенда. Майка им била починала, когато те били съвсем малки и ковачът ги отгледал сам. Децата били много усмихнати, все пеели и танцували покрай ковачницата, докато баща им работил и го веселяли. Дните минавали и неусетно дошла зимата. Но тази зима не била като миналите, била по-студена и много повече сняг и преспи и виелици. Неусетно дървата на ковача започнали да привършват. Един ден той решил да отиде в гората за дърва. Взел голямата брадва и излязъл. Слънцето прехвърляло вече хоризонта, станало тъмно, а ковачът още не се прибирал вкъщи. Притеснили се децата за своя баща. Пенда рекла на брат си: Пижо, татко много се забави, да отидем да го потърсим. Той е вече възрастен, а може да се е загубил в гората. Да, Пенда, да отидем, казал Пижо и тръгнали. Едва излязли от селото и насреща им ковача прибирал се едва с голям сноп на гърбът си. Като го видели децата, втурнали се да го посрещнат. Но ковачът вървял много бавно. Забелязали, че той е бил унил и много измръзнал. Ковачът цял ден бил в снежната гора и наистина бил премръзнал. Прибрали се вкъщи тримата. Седни, тате, до огнището да се стоплиш, казал Пишо. Сега ще наклада голям огън. Аз ще донеса вкусна, топла супа, казала Пенда. Хапнали, постоплили се, на ковачът не изглеждал добре. Легнал си рано, защото бил много изморен. На сутринта, като се събудил, бил много болен. Днес така, утре така, ковачът не оздравявал. Един ден извикал децата при себе си и им рекал: иска ми се да ми обещаете, че ще бъдете винаги заедно, да се подкрепяте и да се обичате. Обещаваме, тате, казали децата, а ковачът се усмихнал, затворил очи, заспал и повече не се събудил. Пижо и Пенда били съкрушени, колко дни плакали, неутешимо за своя баща. Какво ще ли да правят двамата съвсем сами в тази голяма ковачница? Не може ли да се справят с работата, а и сред тази люта зима, без дърва? Хайде, Пижо, да продадем ковачницата и да отидем да дирим щастие в друго село. Тук има добри хора, но споменът за мама и тате вечно ще ни напомня за тях. Нека потърсим в друго село късмета си, казала Пенда. Ковачницата на едно добро семейство, което щяло да се справи с работата и да продължи занаята им. Събрали малкото останали вещи и тръгнали през гората. Вървели цял ден, без да спират, а снегът не спирал да вали и натрупал големи преспи. Започнал да се смрачава, а края на гората така и не се виждал. Изведнъж в далечината са зряли да свети малка дървена къщурка. В нея живеела една старица на име баба Марта. Тя била съвсем сама в гората. Нямала си ниде никого, дори животинки и цветенца.
Все била намусена и сърдита. Като вървяла си мърморила нещо под носа и затова хората от близкото село я наричали сърдитата баба Марта. Пижо и Пенда знае ли, че в гората живее сърдитата старица? Но били примръзнали и огладняли и решили да отидат при нея и да я помолят за помощ. Почукали на вратата, а отвътре се чул сърдит глас. Махай се, който и да си, не приемам гости. Но ние сме братчи и сестричи, изгубихме се в гората и не можем да намерим пътя. Молим те, подслони не само за тази нощ, казали в един глас Пишо и Пенда. Не подслонявам никого, рвете си, сопнала се старицата. Пижо и Пенда унили, но какво да сторят? Обърнали се и си тръгнали. Вървели из гората, но умората ги надвила. Ела, Пенда, да поседнем до това дърво. Ще се сгушим и така ще се постопли малко, преди да продължим, казал Пижо на сестричката си и тихо се сгушили, но били толкова уморени, че са спали. На сутринта баба Марта тръгнала до селото и видяла сгушени един до друг, подпрени на едно дърво децата. Приближила се до тях и като се загледала, какво да види? Едно хубаво момче с салено червени буски, а момиченцето още по-хубаво, бяло като снега, който ги покрил през нощта. Изведнъж коралото и сърце затоптяло силно, с всичка сила. Помнила си тя, че с нощи при вечер някой чукал на вратата й, а тя го изпътила. Помислила си, сигурно са били тези хубави деца. Колкото и лоша да я описвали хората, баба Марта имала добро сърце. Върнала се до къщата, сгорещила чайника, запаляла голям огън, взела 2 вълнени одеяла и се върнала при премръзналите деца. Ставайте, деца, премръзнали сте тук. Абе, вие майка и татко нямате ли? Що търсите в тая люта зима в гората? Попитала старицата. Нямаме, бабо. Сирачета сме. Тръгнали сме към другото село да дирим щастие, казали децата. Елате с мен у дома, да се постоплите, да ви нагостя и после ще ви проводя до края на гората, казала баба Марта и леко се усмихнала. Отишли Пижо и Пенда с баба Марта, нагостила ги с топла супа и чай и слушала тяхната история, помислила си и парекла. Вие, деца, не искате ли да останете при мен до края на зимата, но в замяна ще ми помагате в домашната работа и ще ми бъдете другарчета? Съгласили се. И без това няма ли какво да правят посред зима в чуждо село с чужди хора? Денем помагали на баба Марта в работата, а вечер седнали край огъня, си говорили надълго и на широко. Една вечер баба Марта решила да им разкаже своята история. Ох, както знаете, деца, за мен се носи молва в селото, че съм сърдита старица, че съм по-люта и от най-лютата зима. Но не съм лоша. Преди много години и аз останах сирача в тази гора и израснах съвсем сама. Годините минаваха и неусетно остарях. И от самотата си станах така унила и намусена. Хората от селото не ме приеха и така си останах сама в гората. Дори кръстиха цял месец от годината на мен, март. Бил така лют и променлив като мен, разказвала старицата с насълзени очи. Стояли тихо Пижо и Пенда и с голям интерес слушали историята на старицата.
Легнали си вечерта, но и двамата не могли да заспят. Все си мислили за историята на баба Марта. Тогава те решили да й помогнат и всички хора да я заобичат. И с това и март месец да стане предвестник на доброто, на пролетта, на слънцето, птиците и цветята. На другия ден още призори събудили баба Марта. Бабо Марто! Бабо Марто! Нека тримата задружно да посрещнем пролета и да зарадваме всички хора от селото. Искам да им покажем твоята добрина, казали децата с широко грейнали лица. Но как ще зарадваме всичките хора? Попитала баба Марта. Нека направим малки украшения, с които да закичи всички хора и животни от селото. Ама ти нали си баба Марта? А и наближава месец март. Ще наречем това украшение Мартеница. Ще направим мартениците като нас, бели и червени. Баба Марта се съгласила, запретнали ръкави и започнали да правят мартенички. Тя ставала рано при зори, за да ходи до селото, вървяла леко преведена, с голяма кошница в едната ръка, а в другата държала усукан бял и червен конец и си мъбрила тихо с усмивка. Пролет, лято, есен, зима, баба Марта вкъщи, работа ще има. Ден след ден ходила тя до селската шивачница и купувала едно бяло и едно червено гранче преща. Всички се чудили какво прави сърдитата старица с толкова много преща. Всяка вечер тримата сядали край огъня и с песен уста правили най-различни мартенички. Усуквали бял и червен конец под различни форми. Във вид на паричка, на топчета, на пискюлчета или като гривнички. Неусетно минавали дните и зимата била към своя край. Оставали още няколко дни до идването на месец март. В нощта преди 1 март баба Марта решила да направи нови дрехи на Пижо и Пенда. Изчакала ги да заспят и почнала да шие. За Пижо имала бяла риза с салено червено елече, а за Пенда бял сукман с червено коланче. Баба Марта ушила и за себе си нова премяна, с червена забрадка и шарена пристилка. Бързо се пременили тримата и лицата им грейнали като първото мартенско слънце. Напълнили кошничките с мартеници и тръгнали към селото. Баба Марта закичвала всеки, който идвал по пътя, с мартеничка и наричала: Мартеницата ще те пази от болести и от уроки. Белият цвят символизира дълъг живот, а червеният – здраве и сила. Видите ли първия щъркел или първото напъпело дръвче? Свалете мартеничката и я сложете под голям камък или я вържете на клончето на плодното дръвче. Хората от селото били много радостни и не можели да повярват в добрината на баба Марта. Всички задружно запяли песни, извило се хоро и станала голяма веселба. След няколко дни си отишла и зимата. Края на месец март се раззеленила гората. Птичките се върнали от юг, цветенцата разцъфнали. Дошла пролета. Пижо и Пенда останали да живеят при баба Марта. Тя им станала толкова близка, като истинска баба, а те много я обичали. Дните им били изпълнени с много песни, смях, който огласявал цялата гора. В знак на благодарност хората започнали да празнуват всяка година 1 март и да се поздравляват: честита баба Марта, честита първа пролет, и да се закичват с мартини.